По време на разговорите между ръководствата на двата университета бяха обсъдени различни възможности за съвместна работа, които ще бъдат полезни за професионалното развитие на студентите. Развихме много големи мрежи европейски, особено в областта на компютърни науки, мрежи, в които участват по над 70 партньора, те са 35 държави, и ние координираме тези мрежи, което ни нарежда така, и отрежда едно много високо място. Професор Христо Белоев подчерта, че университетите държат преди всичко на качеството на обучение на студентите и добрите партньорства с бизнеса у нас и извън страната. Една от целите на университета е да бъде полезен на региона и на България. Ние сме един от най-активните участници в Donor Rector Conference и поддържаме контакти с много наши партньори от поречието на река Дунав. Сътрудничеството с Силезийския технологичен университет не е ново. До момента са били организирани съвместни конференции, публикации и научни изследвания. Ръководителят на университета, професор Аркадио Шмезик, изрази благодарност към академичното ръководство за досегашната съвместна работа. Нашето сътрудничество е доста старо. Започнахме преди много години. Реализирали сме обмен от студенти и преподаватели, които правят научни изследвания за двата университета. Надяваме се да разширим това сътрудничество днес. Тук съм, за да подпишем договор, който вече е една официална подкрепа за дейностите, които да се разширят. Професор Белоев и професор Мезик подписаха официален договор, който регламентира съвместната работа на преподавателите, както и бъдеща професионална реализация на студентите от двете учебни заведения. Пожелаем успехи и добро сътрудничество.